личен треньор, дамата, която е първи треньор въобще на София. Както и ти отбеляза, грешката беше преход, така че няма какво да се вземе като стойност от трудността. Хубавото е, че Стиляна Николова продължава да води. И то с много висока оценка, 30-150. Сега ще гледаме друг дебютант на световно първенство, Ланг Ки от Китай. 15 годишна все още. През септември ще навърши 16. Медалистка на световно първенство като девойка. А сега вече виждаме финалистка и при жените. Грешка на риск. Жалко, че не се получи това съчетание, защото гледахме един съвсем друг вид гимнастика. Както вие отбелязахте с Мария Кънчева по-рано днес, тя има много специфичен начин да изразява музиката. Това до известна степен се дължи на факта, че има от една страна класическа